Искам да свиря на пиано. Здравейте, скъпи приятели! Много често чувам този израз. Искам да свиря на пиано. Когато попитам обаче какво искаш да постигнеш, насреща има недоумение и неразбиране. И как? Искам да се науча да свиря на пиано. Пианото е инструмент, широко разпространен в света, по целия свят. Хубавото е, че то може да свири както едногласни мелодии, така и многогласни мелодии. Вчера ме попитаха колко тона мога да изсвиря на пианото. Дали са 5? Не, мога и повече. Мога да изсвиря 10. Мога да изсвиря, има техники да изсвиря и повече тонове на пианото, който го прави инструмент, на който можем да направим народна музика, класическа музика, поп, джаз. Пианото ще го срещнем като репетиционен инструмент към оперите, в музикалните школи. То не само се свири, се учи да се свири на пиано, но е много подходящо и като инструмент за съпровод. Колко ще се научим да свирим на пиано, зависи от времето, което ще отделим, силите и енергията. Но хубавото е, че още от първия урок може да изсвирите някаква проста песничка от типа на... И това е хубавото, че връщайки се вкъщи от първото занятие, вие може да покажете какво сте научили. Първата година, скъпи приятели, ще научиш как да свириш с една ръка, с две ръци. С две ръце едновременно и ще започнеш да четеш елементарни ноти. Предлагам ти един курс «Първи стъпки в света на пианото», който е с записани видеоуроци. Какви са предимствата? Едно от предимствата е, че курсът е онлайн и може да бъде достъпен от всяка точка на света. Независимо къде се намираш, ти можеш да пуснеш видеото и да работиш заедно с мен. Тъй като видеята са записани предварително, може да си разпределиш времето, през което да учиш. Може да повтаряш видеото, може да повтаряш негови части, да свириш заедно с него до тогава, докато освоиш съответния урок. Записаният видеокурс спестява време. Не е необходимо да ходиш до школата и обратно, особено ако е мъгливо, студено, вали сняг или пък е много топло през лятото. Спестяваш време, спестяваш и средства, защото за да се придвижиш е необходимо кола или автобус. Курсът е много подходящ за хора с натоварен график. Те могат да си разпределят времето и да работят когато им е удобно. Даже ако имаш инструмент, който е със слушалки, можеш да работиш и през нощта, без да пречиш на останалите от семейството или на съседите. Какво ще можеш, какви умения ще имаш в края на курса? Ще можеш да свириш леки мелодии и песнички и пиески. Ще имаш начални знания за елементарната теория на музиката и нотното писмо. Можеш да четеш елементарни ноти, елементарен нотен текст. Ще научиш някои от законите за четене на ноти. Аз съм извела 9 закона на четене на ноти, които в първия курс няма да са ти необходими,
Ще учим само първите два от законите за четене на ноти, изведени от мен самата Ирина Димитрова. Ще имаш достъп до група за взаимопомощ и ако имаш въпроси, можеш да ги поставиш там, както и да покажеш какво си научил. И накрая, ако представиш запис на три пиески, запис как ги свириш, ще получиш сертификат за преминато ниво. Какво е необходимо? Необходимо е да имаш интернет, таблет или компютър, пиано, синтезатор или друг клавишен инструмент. Акордеона не е подходящ, но всеки друг клавишен инструмент би могъл да свърши работа. Даже за този курс може и някакво детско малко инструмент, че от тези, които са тип играчка, и то би могло да свърши работа, въпреки че все пак инструмента има други възможности. Какво включва и четвъртото, немалко условие, това е желание за учене. В курса са записани 60 видеа като уроци за свирене на пиески и песнички, уроци по елементарна теория и отделно имаме живи срещи. Линк ще оставя под видеото. Запиши се за курса и бъди с нас.